Мая са четирима мъртви. Мисля, че са четирима или пет. О, не, целият отбор са мъртви. А, не, това е Жорката. Четирима, четирима. Един жив има, внимай. Пазиш ме по диагонал, нали? Натам. Ако дойде насам, кажи. А, те са го убили. Целият отбор са мъртви. Не са ли? На първа, добре. Ама от тяхната страна, нали? Добре, окей. Баш по тебе си стреля, да? А той е тука, а не там, нали? Е тука. Аха. Да, наляво са ви. Мислих, че те убих и затова спрях. Дигни ръка само, да не те стрелят. Да. Точно такъв безсмъртен. Ами, готови са на старта. Охо. Още колко остава, демек? Какво? Тя до сега не сме тръгнаха. Опа, мина в дясно. В дясно ти мина. В дясно. Абе, Жорката, шо го няма? Убит! Ай, шо сме два? А.
Аз усетих, че си да там тренарата пробира, и викам, чакай съм тук някой да му удари, ево и направи си за една минута и изпускаме. Чакай, гледай сега, слушай. Ма не ме вратам. Слушай, не като го видиш и да залегнеш, защото ти го пускаш и ми удариш. Не знам. Лека, не става, не е то как така, то ти го прибереш. Ти виждеш с вода, попираш стената. И тук да имаш място, да можеш да дръзне на там, да можеш ти да стреляш и да се прибереш. Ага, видиш? Да. Защото като си станам така и бъдем да стъпанам, да ми тук няма на къде избягаш. Или подаваш така, или с толкова раз да реш на вър, подаваш така и като поведе, стреляш и се прибираш. Да затвориш това, да не можеш да дадеш по-те. А не, има човек так и залягаш и цялото по-малко. Да, и показвай по-малко. Само лакът и оръжие, нищо повече не покажа. Се показва с пушката. Да. Не, защото ти върна се покажеш да го видиш, скрива се, той се взима на мушка, показва се втори път и той пуля. Ага. Или се показва с пушката и като го видиш, стреляш и се прибираш, или само погледаш и втори път взима с пушката, когато по не се е взел на... Да, Геш къде? Не знам. Геш къде ти е? Бяхте задно тук. А били, да, бях само мъртвен. А той къде е? Не мога ти кажа, да. Според мен... Вижте ли кога е там по дело на пъде? Мисля, че не. Защото се реши на пребяга, къде пребяга в началото. Да. Защото той ми вика от другата страна, докато се обърне, викам той се обърне и си тръгва. Да, защото го видях, че пребяга, аз сега се пребяга.